изгорява. Черното бяло става. Сърцете му лате. Саме. Другите не го понасят. Прекалено старомоден. Минало и бъдеще. Смесва ги и интерпретира. Талант. Говори открито. Чете между редовете. Няма място, което да побере емоциите му. Разпиляни също като листите му, в ума му се лутат хиляди мисли. В очите му виждам две остриета. Борец срещу себе си. Няма място за провал. Само хиляди грешки, които да го изварят. Не може да бъде уникален. Увехтяли и да има. Така казват. Неприязан. Не проумяват, че модата не се слага в рамки. Диша като вятър. Влюбен е. Погледа си върху света. Създава мода първо за душата си. Не му стига обаче толкова, колкото на другите им е излишно. Не иска само да диша. Иска да може, да дава, да бъде невъзможен. Достатъчен на себе си. Особняк. Няма друг като него. Той бе изкуство сам по себе си. Перфектен с всичко ужасно в него. Обичам да се връщам там, където ме остави, където последният ми дъх вече отброяваше секундите и дните, когато ще го видя пак. Обичам да го чакам и да знам, че ще се върне. Ще се върне, за да ми припомни, че да си различен е най-стилно.